Язакито иска принцеса. И давай направо за оркестъра. Принц и принцеса. Принц и принцеса. Благодарим на оркестър. Казах ми 50. Това са от Язакито. Още 50, 100. За оркестъра ли чу? Пак има. Импо. Амари фирма подбари. Яшала Язаки Импо. Амари фирма си подбари. Gaia firma Barbari I Gorzowskie firma Barbari Obarodna Sugarideta Koziemu swego Irena Romane Gaia firma Barbari Благодаря ви, оркестъра. Казах ми 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева дала Импо Язаки България. Още има, аз знам, че има. За оркестъра казах. Така, същата песен да продължава ли? Благодаря на оркестъра. Казах ви, хората минават да ръси, Битано. Неща ми се съдите. Малко по-остро не играйте, бе. Казах ми 200.
210, 220, 230, 240, 250. Каква? Стига с това също, нещо ново, няма ли? Оркестъра, нещо ново. Айде, продължаваме началото с радио. Нещо да не е модерно. Гледай ти, страшно си красива. Гледай ти, падат всичко сиво. Гледай ти, пълниш и музиките. Гледаш ти, кръвти на почите. Гледай ти, страшно си красива. Гледай ти, канеш на съблешки. Новина, имаме ли с тебе? Тръгваш ти си с мене. Просто не е модерно, всеки иска нещо черно. Иска от мен на брюнетка, тя за секса на госветка. Просто не е модерно, всеки иска нещо черно. Иска от мен на мадама и с тебе ще остана. Продължаваме начало с радио. И пак с радио, и само с радио. Импо, Язък е България. Шоколад, нежното ти коша, любовта много ми прекоши. Но съм аз и еди годинки, ама ти си топло сила. Добрина, имаме ли себе, влюбена си в мене. Защото не е модерно, всеки иска нещо черно. Иска от мен на брюнетка, тя за секса на госветка. Защото не е модерно, всеки иска нещо черно. Иска от мен на мадама и с тебе ще остана. Благодаря на оркестъра. Това е музика, Личо, нещо ново. Само ново ще правиш за него. Той се плаща. И така казахме 250, 260, 270, 280, 300. Има тук ги поздравява бившевиката, братци и булката с един хубав танц. Сандио, Кая. Айде, не! Булката.
пълно е сърцето, свида да крути. Така времето не ми дава, като спрял часовник, спрял завинаги. Само спомена за теб ще нося, тежко пълно е сърцето, свида да крути. Една сте друга без сълзи, се гонят с поглед на дъжд и ти го усни без сълзи, се гонят с поглед на дъжд и ти го усни да се моля. Не си отивай от мен. Благодаря на оркестъра. Има още задаряване, за той, че никой неща да не се сърди. Уважихме всичките. Сандио, Битан, Язаки България ЕОД Импо. Двамата дадаха по 150-300 лева. Да си жив и здрав. А нека се приготви майстора Сано. Аре Сано, Торуне на сало че най-накрая, брат. Ти гледаш и всичките тука. Един ходкичек за него. Със сайбията ще играеш един ходкичек. Извинявай, Сано. Добре, брат. Сано се получава подаръка и дава 30 лева, да си жив и здрав. А сега всички да се дръпнат отпреде. Нямаш никакви проблеми, Мишо. Мишо, що ме за тебе, нямаш проблеми. Моето момче, иди в страни, бе. Али, двойка. Ами, винаги комшията по-напред, брат. Първа помощ комшията ще ми даде. Аз казвам присъдата. Али, Мишо! Защо ги искам, двойка? Али!
Благодаря на оркестъра. Добре си поиграли. Мишо, доволен ли си? Сега, искам да сводите пътеките, да заповядва Язаки и България. Един хубав чек за тях, Личо. Язаки България дала една автоматична пирална. Първо маркуча дава. Да сте живи и здрави. Второто, болтовите. Сега дойде време вече. Гаранцията дават. Даде само гаранцията. Това е най-важното. Нерви няма тук. Всичко е спокойство. Песента. Спокойни нерви. Лича, ти си на ход? Вижте само как ме гледа, не издържам, не късме, как ми мъркавам сърцето, от това ми само зле. Вижте само как се движи, всичко мъжко разнуля. Питам се какво си мисли и какво ще иска, да ще искам 2, 3, 4. Нощи на днес им ще трябва 2, 3, 4. Нощи на днес им ще трябва 2, 3, 4.
свет от всеки обичам, всеки да не всеки напиша, що излезе знаем къде, все агенти сме. Тя е гордостта на квартала, но защо седи до сега не е мила, не е мила. Има всичко, има по-много, ама мен не е огряло. Що? Не дава! Що? Не дава! Слушай тогава! Ще си обмана, ще те чакам без да бързам тук, докато кажеш да И да кажеш да. Квартал на всички я знаят, питай млади, питай и стари, колко страдам, колко си ядам, все агенти сме. Както след посъркне обичам, всеки ден, не всеки не пише, що излезе къде, все агенти сме. Тя е гордостта на квартала, но защо седи до сега не е мила, не е мила. Има всичко, има по-много, ама мен не е огряло. Що? Не дава! Що? Не дава! Слушай тогава! Малака тук, ще си обмана, ще те чакам без да бързам тук, докато кажеш, че не искаш тук. Малака тук, ще си обмана, да ти пея под балкона тук, да ти обръсна и да кажеш да. Удари на оркестъра! Специално за белите и тия. И последно какво стана? Вече дойде времето за пералната. Язаки България дава една ютия за беби и една автоматична перална. Да сте живи и здрави! Сайбика да ги поздравява.
Благодаря, оркестъра. Един момент, не дей бързате, никой не ви каза за серате. Язаки България. Специално за Ваня от Иван. Един хубав кючек.